Technomarket представя елегантен и надежден лаптоп HP с мощен Intel Core iPad процесор за висока производителност и Windows 10 за отлична работа. Бързо зареждаща се батерия с живот над 10 часа, за да сте продуктивни през целия ден. Супер лек и стънък дизайн, за да е навсякъде с вас. Само сега на промоционална цена в пакет с принтер HP на изплащане без оскъпяване от Technomarket.